17 септември е християнски празник, на който Православната църква почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и тяхната майка София. Според преданието, през 1-2 век в Рим живяла благочестива жена, християнка, на име София. Тя следвала Божията воля и била богоразумна съпруга. София имала 3 дъщери, които носили имената на християнски добродетели – Вяра, Надежда и Любов. След като родила Любов, София останала вдовица, но успявала да отдава живота си на добри дела, чистота и мъдрост, на което учила и дъщерите си. София възпитавала Вяра, Надежда и Любов в християнската вяра и ги просвещавала чрез Светото Писание. Начинът на живот и добрите дела на София и дъщерите й привлекли вниманието на жителите на Рим. Дори самият владетел на Римската империя Адриан разбрал за тях. Той изпратил пратеници при семейството с цел те да бъдат призовани при него в Рим. Християнската вяра все още подлежала на гонения в тези времена и когато София, Вяра, Надежда и Любов разбрали, че са повикани от императора, се хванали за ръце, за да бъдат по-силни заедно и отишли смели при императора. Адриан разпитал семейството за рода им, имената им и вярата им. На въпросите му мъдро отговаряла София. Тя смирено обяснила, че тя и дъщерите й са християнки. Тогава императорът се замислил и ги отпратил при известната по онова време знатна римлянка Паладия, която имала за задача да ги наблюдава в продължение на 3 дни, след което те отново трябвало да се явят при императора. Докато били в дома на Паладия, София разказвала на Вяра, Надежда и Любов за Христовата вяра, окуражавала ги да продължават да вярват и ги увещавала, че по този начин извършват подвиг в името Господне. Дъщерите слушали внимателно майка си и вярвали още по-силно. Когато император Адриан повторно повикал семейството, той се опитал да ги отрече от Христовата вяра. Вяра, Надежда и Любов обаче били непреклонни и твърдели, че тяхната истинска вяра е една единствена – християнската. Императорът разбрал, че докато сестрите са заедно, намеренията му няма да се осъществят, затова опитал да ги отрече по-отделно. Първо повикал при себе си най-голямата дъщеря – Вяра, която била 12 годишна. Подложил я на жестоки страдания, но тя така и не се отказала от Христовата вяра, убедена, че мъченията са нейният път към срещата с Господ и вечния живот. Накрая Адриан заповядал Вяра да бъде обезглавена. Същото се случило и с останалите две дъщери – Надежда на 10 години и Любов на 9 години. Майката, която станала свидетел на жестоката смърт на трите си деца, ги погребала с благодарност към Бога на висок хълм извън града. Тя останала там 3 дни, в които се молела на Господ, докато той не я прибрал при себе си. София била погребана при трите си дъщери и била обявена за светица и мъченица като Вяра, Надежда и Любов, защото тя изживяла със сърцето си жестоките страдания, на които били подложени дъщерите й в името на Христа. Мощите на светите мъченици и София, Вяра, Надежда и Любов почиват от 777 година в Елзас, Франция. Подвигът на светите мъченици символизира силата на християнската вяра. 17 септември е празник, налагащ хората да се осланят на морала и нравствеността при общуването си с другите и да зачитат основните християнски добродетели. Всеки трябва да проявява милосърдие и добрина към хората в беда и бедните. Помага се на сиромах и на сираче, приемат се в дома и им се дава храна. Традицията повелява на трапезата да се сложи прясна питка и грозде, а жените раздават питки и сезонни плодове за здраве. Често празникът е съпроводен от пеене на песни и танцуване на хора. 17 септември се чества като празник на градовете София, Костинброд и Лом. Имен ден празнуват София, Вяра, Вера, Надежда, Надя, Любов, Любен, Любчо и сродните им.